Омръзна ми, омръзна ми, омръзна ми! До тук ми дойде! Писна ми! Лъжите ти проклети ще извади на бял свят, така каквото ще да става. И вярвай, ще го сторя. Много важно, като го сториш, да ти пръдна на фасон. Сумули сте си! Хей, проклетници, за Бога! Нима ще развалите всичко! Чуйте! Стъпки! Май някой иде? Дрипля! Негодяй! Хашлак безсрамен! Селендур надут! Аз селендур? Я си спомни, гадино, кой съм? Доскоро ти, любезни, бе почтен слуга и най-прилежно пазеше дома на своя господар в Блекфайрс, докато си живееше той спокойничко на село. Добре, де чух. Що трябва да се вика? А, чуваш, значи? Ала май забрави, че трябваше да дойда аз. Та чак тогава да понатрупаш нещичко чрез мене. Чрез тебе, докторе? Чрез мен, чрез мен. Това си го забравил. Я, чакай. Да видиме тогас. На мен ли ти помогна или обратното на тебе аз? Я, драги сър, спомни си, где се запознахме? Не чух добре. Не ти изнася май. Но аз ще ти припомня. В ханчето Пай Корнър, гдето ти се хранеше с дима на кухнята тогава. Самата гладна смърт, изпосталял, запечен, с нос като ловджийски рок, с пъпчасъл образ, нарешетен цял от въшки и бълхи и всякакви гадини. Не е необходимо да се вика, чувам. Вече чуваш. Ала си забравил, когато се обличаше с парцали, събрани по бунищата нощя, с прогнили чехли, с късана капела, разнищен плащ, едва-едва покрил стопения ти задник. Преувеличаваш. Когато ни с алгебра, ни с химия, ни с твоите минерали, вегетали и анимали, нито пък с магии не смогваше ребрата си да сгрееш, тогава аз те подкрепих, заех ти пари за въглища и за дърва, за дестилатори и стъкленици, сградих ти пещ, клиенти ти доведох и сигурност ти дадох, та в този дом с магиите се лековерните да грабиш. Домът на твоя господар. Да. Където ти се разположи най-безсрамно. Да. Домът на твоя господар, когото ти пък грабеше най-нагло. Не се преструвай на невинен. Зная как мъкнеше вино продукти от мазето, продаваше ги най-безсрамно на пазара, а после мишките винеше. Ще се бунтува. Но господа, за Бога! Ми ще рухне всичко! Аз сред града ще разглеца как мамиш глупаците с измислени магии, с разни там кухи въглени и стружки. Как с ножици и с сита издирваш изгубените вещи. Как подреждаш различните там фигури по зодиака. Как духове в кристали призоваваш. Фалшив магьосникo, разбойнико безсрамен. Какво ви стана? Вие обезумяхте. И жалък черви. О, ще побеснея. Ами върви, беси себе. Аз тебе ще обеся. Ще ти изложа всички да те видят. Измамите ти в книга ще опиша. Хрантуте никова. Ти, врачко, вън! Неблагодарен пес! Мошенник! Позор, къде ви умът, млъкнете! Подяволите, гадове мизерни, стига! Не лайте вече и се помирете! Не искам да се влача след стражаря заради две отрепки като вас. За той ли други мамихте тъй дълго, да всичко да пропадне отведнъж? Нима не се разбрахме и нима не почнахме той общо дело равни! Съюз тристранен! Общност на имота, предимство никому, проклети псета! Сдобрете се и пак, мамете, дружно, учтиво, нежно, както се полага, и не пилейте времето си в разпри, че иначе и аз ще се отцепя и ще си вдигна чукалата! Край на спора, сига долгос, мир! Чудесна реч, достойна за кралица. От днеска ме вечеря ти ще сядаш на лично място и от Доли Флорц ще се преименуваш в Доли Гланц. Звъни се! Кой ли ще Доли погледни, дали не е стопанината? О, Боже! Не се плаши! Доде поне един в неделято чума тук умира, той няма да припари покрай Лондон. Е, Доли, кой е? Гиздъв заек! От нашичките. А, сетих се. Неверно ще е съдебният чиновник, на когото в кръчмата кинжала с нощите налетях. Ще иска, аз ти казах, дух да му помага при конните надбягвания. Ще му го дадем. Да влезе ли? Да влезе. Ти на магьосник вещ, одеждите намъквай, а аз ще го посрещна, уж си тръгвам. И не скланяй лесно. Доли, ти изчезвай, ни си не нужна. Та, с Богом, сър. И не забравяйте човека, за който ви говорих. Аз за него с живота си ви гарантирам. Франц зове се.
Тъй симпатичен е и много благороден. Аз съм тук, капитане. А, кой е? Ах, как ме стреснахте. Вие закъсняхте. Току-що бях си тръгнал, сър. За Бога, дължа ви извинение. Проклетите книжа ме задържаха. А, хей, докторе, човекът, за който ви говорих, вече е тук. Тъй много съм ви задължен, любезни сър. Този ли е той? По-тихо. Това е ученият. Доктор? Да. В известност ли е вече? И как? Готов ли е да ми даде духа? Уф, страшно трудно беше. Вир вода съм. Ми той оказа се ужасно предпазлив. Не знам какво да кажа, опасно е. Опасно нещо, зная. Що от туита? Аз не съм ви някакво плямпало. Така си е. Бива. А? Нека да е вашата. Така ще му и кажа. Хей, докторе! Склонете, моля, сър. Изпълнете молбата ми. Това е господина, за който ви говорих, и не е плямпало. Вие вече чухте отговорът, капитане. За вас бих сторил много, сър, но той не мога. Не казвайте така. Човекът, докторе, е благороден. Богато ще се отплати. И после съвсем не е плямпало. Той е вярно. Не дейте. Той носи ви жълтици, сър. Да. И ви повтарям, не е плямпало. Не съм. Ви изкушавате ме, сър. И тъй ми пакостите. С какво? С това ли, че най-пречестно ще получите пари? О, вие изкушихте любовта ми. И моето изкуство изкушихте. Нима след всичкото и да вярвам, че може да сте ми приятел. Щом тъй ме влачите към явна гибел. А, влачил съм го. С кондано те влачат. И теб, и таласамите ти. Сър, не дейте. Защо си на ти? Добър човек сте. Добър човек, сър, доктор Лешоят. Та аз не водя тук разбойник, който се перчи като надут паун и плюе по пътя всички тайни. Капитане! Да си вървиме, сър, и то веднага. Е, щом сте рекал път? И слушайте ме, моля. Почитаемият господин ви вика, капитане. Щом пак толкова настоявате, но само заради вас и още, щото той има белек на лика, доказва, че е в родство с кралицата на феите. Повярвайте, не съм и подозирал. Личи по белега. По белега? Е, хайде, уж не знаете какъв. Какъв? Ми този. Този. Благодарете на добрия доктор. Благодаря ви, ваша милост. Само той ли? И... Та дайте жълтица. Да не го обидя. Мили Боже, той не е обида, ами начин магията да хване. Докторе, кажете, кога да дойде за духа човека? Но няма ли сега? Любезни сър, зато и са нужни много церемонии. Ще ви окапам, ще ви окадим. Кралицата на феите при той не става преди пладне. Да, защото танцува много през нощта. А тя ще иска да ви благослови. Сега ще дойда. Ви отзад излезте. Сър, чакайте един часа. И тъй пустете до тогас. В носа си само ще сложите 3 капчици оцет. В устата 2 и по 1 в ушите. Очите си и пръстите умиите, та сетивата ви да се изострят. Кажете 3жди бръм и 3жди бъс. И подир всичкото и елате пак. Запомнихте ли всичко? Да, оцета в очите. Бръм и бъс, да, наизуст. Тогава хайде. Какво ще каже сладката ми Доли? Видях сър Епикур Мамон. Къде? Насам се е запътил, с бавен ход, но с бърз език беседваше с тогава, що беше с него. Я, тогава бързо, фалш, предреши се, стори се мой слуга и ти побързай, Доли, приготви се. Защо? Какво ще става? Аз го чаках в зори. Дивя се просто, че е спал. За днеска обещах му да приготвя бленуваният философски камък и да му го предам. Та той от месец се той си бае, като че е смахнат. И вече го раздава къс по къс.
Е, ние да се приготвим. По местата! Да, да, тук, сър. Кракът ви стъпва в Елдорадо. Това тук не е дом. Това е златна мина. И нещо повече. Дойде денът. Дочаках. Ще мога аз сега на всеки свой приятел честитите слова бъди богат, да кажа. Хей, блъв, приятелю! Къде сте? Сър! Сега ще дойде. А, този му е мехът, зефирът, змеят. Той жарта раздухва и зацвета в ретортите следи. Наверно всичко е готово вече, зато и се бави. Но вие май не дървате. Тогас, за да се убедите, сър, ще сторя още тази нощ в дома ви на злато всичкия метал наричан. Какво? Нима ще можете на злато да преобръщате ви всичко? Не вярвам. Ха, недоверчив сте. Не имам тази странност, не хлътвам лесно. Даже се елексира, не ще ме промените. И упорит сте. Но знайте, древните не учат друго. Ще ви покажа книга алхимична, написана от Соломон и от Мойсей. Тогас напълно вярвам ще се убедите. А също е един трактат, написан от нашия прататко. От Адам. Какво? Адам? Да, първият човек. За еликсира, сър, и той е писал. А на какъв език? На немски. На немски? Да, да, на немски. Нима е знаел немски. Да, да, да. А на каква хартия? Да, на кедрова дъска. Ага, за нея се знае, че на черви издържа. Ага, Зефирче! Ето те и тебе. Успяхме ли? А, настъпи ли денът? Карминен заник ви очаква, сър. Доби се цвят, червеният фермент. Добре се справи. Подир 2-3 часа очаквайте проекция и всичко ще бъде свършено. Не злъч! Какво ви казвах? Отново виквам аз, бъди богат! Кюлчета днес ще имате, а утре и лордовите в джоба си ще пъхна. Сега се питам само, откъде да взема повече метал, да има за превръщението в злато. Този град не може да ми стигне. Метал, метал, метал и пак метал. Това сега ми трябва. Остана малко. Мило мое мехче, и скоро от пеща ще те избавя. Подухах здраво, сър. За ваша милост подбирах въглените с теглилка, поддържах равна жар, бодувах, гледах да не изпусна разните там багри. Незрял лимон, зелено лъвче, гарван, пауново опашка, перест, лебед. И най-накрая видяли санго и сагни. Да, сър. Успяхме. Успяхме. Нали разбираш, драги злъч? Цвет сангуис агни. Кръв на агнето е последната необходима степен. Ясно. Къде е докторът, приятели? О, заете с молитви, сър. За делото се моли. На мъките ти, мехче. Много скоро ще сложа точка. Ти ще си стопанин на харема ми. Чудесно, сър. Обаче, мехче, да сме наясно. Аз ще те скупя. Да, сър. Възнамерявам, защото да си поживея. Жени да имам. Колкото имам адресът Соломон, комуто също е служил камъкът с еликсира. Ще си направя кръста Херкулесов и ще се срещам с по 50 на нощ. Достигна степен кръв на огня. Достигна. Леглата ми ще се радоти с въздух. Пухът е твърд за мен. Навсякъде ще сложа огледала. Та всеки член да се умножава. Докато се разхождам гол със своите жени, парфюми като мъгли ще се кълбят край нас, да се загубим в тях. Достигна степен кръв на огня! Достигна! Пък ако зърна, че някой правник или богаташ е взел жена светица, ще му пратя 1000 фунта да ми я докара. Достигна кръв на огня! Това е край. Ще имам всичко. Всичко. Животът с еликсира ще е царски. В индийски раковини ще се храня. Фахатови блюда с златно дъно, осеяни с рубини и смарагди, мустачета от мренки за салата, предястие, езици на шарани, варени в злато и стопени перли.
тегли, а супата ще сърбам с кехлибарени лъжици. Не, черпаци, обсипани с брилянти, кръвна агня. Сър, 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 ще ида да видя как напредва. То смай нещо мръдна. Иди, иди, но тичай, лети. Аз, ще нося дреха от куприна, мека, лека като пух. От рибни люспи ще има бръкавици, също ризи с източни и райски аромати просмукани. Ще бъда просто, ще бъда просто бог. И селексира всичко, той ще дойде. Да, селексира всичко, той ще дойде. Но химикът, чух, е много скромен човек на божен свят. Богобоязнен, неопетнен от грях, същинска дева. Да, да, такъв наистина е този, дето за мен го прави. Аз само го купувам. А той, горкичкият, не знае стойността му. Човек пречестен, силно вярва, добродушен. Протрил е коленете си в молитва и пост, та да успее да ми го достави в срок. А, ето го, че идва. Сър, пред него много ще ви моля, без богохулства и неверие, че те ще го отровят и тогава ще вземе всичко да се провали. Така. Мой благи синко, да, ви сте алчен, щом идете ми още в зори, дори не чакате уречения ден да мине, не си отпъждайте благодатта с припряност неразумна, твърде жалко ще бъде, ако най-накрай труда ми почти завършен и след толкова сбдение, търпение и ревност не успее, че Бог ми е свидетел, а и вие, комуто съм се доверил, аз всичко съм направил все за общо благо, с добри и с набожни цели, които днес са рядкост и които, ако изкористите вие, чадо мое, и ако тази висша благодат използвате за свои си облаги, то веднага елексира ще загуби вълшебната си сила. Чистота и въздържание, предупредих ви, възвишеност и доброта, това ще бъде нужно да се спазва, докато не стане елексира. А лъжа, измама, това да е далеч от вас. Или пък да смутите жена с натрапчиво и плътско въжделение. Това ще бъде, знайте, чиста гибел за делото. Зная, зная, всичко помня. Не се плашете, сър, ще бъда твърд кът камък. Дойдох при вас една едничка цел, того с неверник да опровергайте, та да се убеди. Сър, то с неверник тук наистина е малко нещо сдържан относно камъка ви, ала то е единствено, защото се бои да го не подведат. На тебе, синко, сал едно ще кажа. Неверието само с дела лекува се, а пък на теб, любезно чадо, делото приключи и слънцето е в ярката си роба. На, още малко време и ще се получи прославения лек. Сполай ти, Боже, да много заслужаваме. Хей, Ойлен Шпигел! Учителю? Регистъра прегледай и виж температурата да спада на степени. Тъй верно, сър. Създя ли вече върха на мълнията? Въвде ли, сър? Да, как е? Бледичко. Долей оцет, да извлечеш летливата субстанция. Водата в колба е да се филтрира, да се глинира с грифово яйце и в балнео да чака. Слушам, сър. Какъв език? Същинско са заклети. Е, що за цвяте? Земно черен, сър. Но значи сте добили Гарварово теме. Аз пък мисля, че са те добили с магарешка глава. Да видим, що те чака. В съсъда ли е лунното масло? Да. А философски оцет? И той? Върви сега. Салата хубава ще му приготвят. Е, той си е плати със злато най-прилежно. Кога ще правите проекцията, сър? Мой синко, бързо и бавно.
древните ни учат. Най-първо камъка ще екзалтирам, в баня вапорозо го разтварям, втвърдявам го, разтварям го отново и го втвърдявам пак, и всеки път вълшебната му мощ се умножава, и ако отначало всяка унция от него превръща 100, втвърди ли се повторно 1000, ще превръща, щом потретим 100 000, а по-нататък вече 1000 000 метални унции в сребро и злато, чисти като тези, що в мините изличат. Потиробят ми донесете всичките си вещи, пиринче, Николаеви, уловни. Ами железните. И тях. И тях. Каквото ви донесете, всичко ще изчезне. Нищо и го вярвам. И ще се превърне в злато. И шишовете ли? И те. И всички дъскари. Ако ви хареса. Да сте дългух. Какво? Не се гневете, аз казах ви, че той не вярва. И се гордее с това, а и да клъвне, не ще е твърде щедър. Но, драги сър, защо сте толкова злъчен? Такое изглежда толкова невероятно в нашето изкуство. Ами всичко, например. Хаде? Ами той, например, че мътите в пещите си злато подобно пиле, що измътва квачка. За мен това е по-голямо чудо. Яйце и пиле поне си приличат, отколкото метал с метал. Напротив, яйцето с тази цел е сътворено и представлява пиле в проекция. Това и за металите е вярно. От тях се пръква злато. Стига само да се почака колкото е нужно. А той се ускорява, прелюбезни, с изкуството алхимия. Така е. Добре ден. А защо тогава са тъй неразбираеми словата и термините ви? Че елексир, че камък, че лек, че лас виргинис, как го не зовете? Ами езика, цяло са заклятия. Дървото на живота, хризосперма и маркизата, тотито, магнезия и вашата пантера, жаба, гарван, луна и слънце, небосвод, олово, азох, зерних, хибрид, алтарит. Човек езика ще си щупи, додето ги изрече. Е, всичкото и писателите наши се стараят да замъклят изкуството си више и тъй да ги запазят от поквара. Сър, и аз така му казах, да не могат невежите глупци да го научат и осквернят. Коя е тази? За Бога, що е той, мадам, назад? Но моля ви, къде е оня търтей? Ей, Ойлен Шпигел! Сър! Ти негодяй, така ли слушаш, а? Що има, сър? Що има? Върви, виж, подлецо, излязла е. Що става тук? Коя е тази дама? А, никоя. За Бога, сър, тъй гневен не съм ви виждал никога. Коя е тя? Е, казвай. Ми, сър, аз не съм виновен никак. Тя заблуди ме, рече ми, че иска с вас да говори и че ще ви чака горе. Не съм и мислила, че от тук ще мине. Така ли? Е, върви след мен тогава. Да видим, що й трябва. Духачо, стой. Не смея. Чакай малко. Да, а после той ще ме убие. Няма. Коя е тя? Ами, че тя е луда, сър. Цени ме. Изпратиха я тук. Пуснете ме сега, че трябва да отивам вече. Не, почакай още малко. А каква е? Сестра на лорд. Но докторът обаче не позволява да я вижда никой. Негоднико! Къде си? Бързо тука! Видяхте ли? Веднага идвам, сър! Летя! Ох, същинска амазонка. Чудна мръвка. Да пукна, ако той не е вертеп. За Бога не е тъй. Обиждате човекът. Той е самата съвест. Той му е порокът. Освен, че е прекрасен учен, той е и рядък лекар, сър. Лекува. А, мече, казвай. А, тъй, изработико. Ще знаете, че тя е рядък учен. От ученост дори е откачила. Например, ето, ако по погрешка даже за богословие и само споменете, тя в транс изпада мигом, почва да говори без да спре, така че който слуша, кът нищо, може сам да откачи. А мога ли да я обеседвам с нея? О, сър, не смея. Тя с тези беседи мнозина подлуди. Ойлен! Ена, загазих, аз бягам. Но върни се пак! Добре! Ужасно не обичам да ме мамят, сър Мамон. Какви сега са тези философски курви?
Не стига ли, че плащате прескъпо за някакъв си философски камък? Що за брафеш? Не искам да ви слушам. Вземете елексира или пък камъка, не знае как, наричате го там, и сетне си чакайте за злато. А на мене почтенна ловкост дайте ми при игра на карти. И аз със злато пръв ще се здобия, без всякакви магии. А, сър, сър, там долу дойде един човек, изпратен от вашия приятел, капитан Фалш. Чрез него той помолил да ви предадем, че ще ви чака в тамплиерската обител след малко. Искал да говори с вас по важно дело. А вие, сър, сега е по-добре да си вървите. Тъй за 2-3 часа после се върнете, тогава доктор ще е зет с проби и аз ще мога да ви вмъкна вътре да я... да побеседвате с нея. А, та сър, на пратеника, що да кажа? Ще идете ли да се срещнете с капитана? Да, ще ида. Моля. И ще се срещна, но с образ друг и с друга цел. Ще се предреша и преправя вещо, защото сигурен съм вече. Верт е петуй. Заклял се бих пред пристава дори чрез този образ друг. Ще се опитам да го разоблича и да разкрия коварните потайности на този мошеннически лабиринт. Ако успея да сторя той, любезни сър Мамон, ще се посмея май за ваша сметка. Пък вие, философът, съм уверен, ще плачете горчиво. Простете, сър Мамон. Е, с Богом, драги сър. И аз ще ви последвам. Да, вървете, сър. Че този господин се врева всичко и все ни подозира в измама. Не си го слагай толкова на сърцето. Махни го. Подозрителен глупак. Е, клъвна ли? И глътна, драги блъв. Отпуснах му кореца да играе. Ще ли го хванем? В мрежата е вече. Добре, измислихме го номера с Доли. И питнали го с нея. Той ще е причина да можем да го обвиним, че сам с моралната си слабост провалил е на камъка рождението свято. И като тъй, той сам ще е виновен, че делото, което заплатил е прескъпо с злато, пропада по негова вина. Жените, драги блъв, чудесна стръв са. Знаеш, с тях, щом хванеш някого, в миг побеснява и бързо си загубва и малкото акъл. Сега ще тръгам вече, че да питна на въдицата онзи многознай козлъч. А, глупавия фухлю, дето лесно не манял се. Нещастно кумарджиче. Той същия. И само да ми клъвне. А стръв за него съм заложил вече в тамплиерската обител. Тъй, че успех сега ми пожелайте. С Богом. А, нови рибки. Фалш, отивай. Доли, кой е там? Не съм го виждала. На плъх прилича. За Бога, той е... Кой? Анабаптиста. Той, мисля, че ви казах, е пратеник на Смут Благотворящий. Анабаптист от Амстердам. И пастор. И лицемер безкраен. Що с мене за елексира преговаря вещо. От името на своите свети братя, с него те надяват се да се издигнат над Римокатолическата църква. Глупаците им с глупаци. Хайде, кани го, Доли! Сър, кой си ти? И що щеш тука? Слуга съм на прокудените братя. На тези, що вдовици защитават. Нещастните сираци възпитават, на бедните помагат. Аз съм дякон. И сметка ще представям на светците. А на баптистите от Амстердам? На тях. О, пратеник на вашия учител, Благотворящи. Да, на пастор Смут Благотворящи. Право, и съвсем на време. Донесе ли пари за въглен? Не съм. Как тъй не си? Защо така не си? Сър, братята ме пращат да ви кажа, че нито грош не ще дадат, додето не видят превръщение. Какво? За инструменти. Тухли, глина, колби. Над 30 фунта ще им взели. Други 90 пък там за разни материали.
А те са се научили, че някой от Хайдълберг го е направил вече далеч по-просто и, което е по-важно, далеч по-ефтино. С яйце и шепа стружки. Ти как се казваш? Анани. Ява невернико, Анани. Не си ти никакъв Анани, ти си незнани, колебани, калпазани. И зарад твоето неверие сега тук всичко ще пропадне. Марш от тука! И нека дойдат днес старейшините твои, та да ми искат прошка, ала бърже, че инак огъня свещен ще спре покрусе до твоето неверие, ще спаднат реторти, аламбици, пещи, всичко. И целият ми труд, мечти, надежди на всуе ще отидат зарад тебе, да бъда тук до 60 минути, че че вода, земя и сяра отново ще се смесят и тогава на празни ще са всичките ви мъки и малко нещо да спасите. Позор, Анани с Анани! Марш от тука! Чух всичко! Браво, бе! Добре го нареди! Само така! Това ще ги накара в капана ми самички да дотичат. Постреснеш ли го, отнемай къде и злоядото ще прояде. Не, не. Аз мисля, че си сбъркал, братко, за гдето си го укорил, когато знаеш как много ни разчитаме на него и неговия философски камък. Но този мъж не ми се нрави никак. Той върл езичник е, с погански, гръцки... Да, така е. Май не е съвсем благочестив, но трябва ни да се смирим пред всичко. Ще трябва още малко да се потърпи. Щом делото, което е захванал, се увенчая с камъка чутовен, това ще ни здобие и с злато, тогас най-сетне ще възтържествува идеята ни... Правото ни дело над католическите мръсни дрипи на Рим, греховен. Тъй, че, скъпи братко, ти сбъркал си, че си го укорил, щом знаеш как разчитаме на него и неговия философски камък. Аха, дойдохте, значи. Време беше. 60-те минути са към края. След малко всичко щеше да изтлее. Фурнус Асидиае, турисиркус, върхът на мълнията, пеликанът, реторти, аламбици, пещи, всичко би станало на прах и пепел. Я, Анани, и ти ли си си ме домъкнал? Край тогава! Не се гневете, сър. Той идва само смирено да поиска тука прошка, за гдето от усърдие сгрешил е и с неверието си е поставил в опасност святото ни дело. Тъй, това е вече друго. Любезни сър, повярвайте ми, братята не искат с нищо да ви притесняват грубо. И с готовност ще извършат всичко, що камъкът и вие повелите. Така, така, добре. Това е вече още по-друго. Та нима, за себе си се трудя. Не ви ли обясних каква изгода за великото ви дело се крие в моя камък? Със златото, което ще ви дам, приятелите си ще умножите, но и това е нищо, че с него ще можете да купите земя, каквато си пощете, и дори войска, та с нейна помощ в името на Бога, на милостивия ви протестантски Бог, с любов да поисколите онези, що продължават да упорстват още в католическите си заблуди. По този начин вашата власт ще стане напълно неразделна на света. Така ще бъде. Сами ще бъдем мирски властелини. Сър, а колко време ще трябва търпеливите ми братя да чакат още? Ще ви кажа. Как е сега луната? Тъй. Е 9-10 дни и той ще е сребро. След още 3 ще цитронира и подир 15 ще бъде магистериум перфектум. Той ще рече готово ще е вече. Готово ще е вече? Слава Богу! Сега парите там за въглен. Какво? Един товар и край. За да разпалим пеща до Игнис Арденс. Вече мина Ейконус Фумус. Балней и Синерис и всички други медлени жарави. Да тръгваме, Анани. Ето.
ти ли си? Видя ли жлъч? Ба, чума да го види проклетият му темерут. Не се и мярна. Как? Ето сега съм обикалял храма, където беше срещата. Ни нищо. Сега послушай да ти кажа друго. Додето там вършех, най-случайно един испански благородник срещнах. Той търси приключение, най-вече женички, то се знае. Надутите му гащи видяха ми се яко подплатени с сумати жълтички. Драги Блъвчо, сътружнико, своднико любезни. Предложих почти у баня, дом удобен, жена прекрасна, мила и самотна. Веднага той уши на остри, рипна и тича право тук при нашата доли. Таз наша крепост. Нашата утеха. Кралицата ни. Нашата дашна дружка. За всеки гости има, знаете, място. В душата и прекрасна, милосърдна. Стига, стига, стига ти сията си той широко да разтвори. Тук не спорим. А, Доли, тук ли си вече? Те е вярно, генерале. Как сме днес? Сегичка ще хванеш в плен един юначен дон. За него откуп, колкото си щеш, ще искаш, Долче мило. Mm. Без да те е зърнал, той и да окован от твоята прелест. Ще падне в пухината ти постеля, където ти ще го затвориш, Долче мое, като зандан под мекото юрганче и буден дълго, мое долишанче. Mm. Ще го държиш със своето барабанче, додето се опитоми съвсем. А сетне ще го цедим и смутим. Учим и доим, дордето в кисията му вятър за препуска. О, какъв е, генерале? Богат глупак, момичето ми. Някакъв испанец, надут и тъп, но бъкан с мангизи. Не се съмнявам, ти ще го оправиш. Абе, а как ще се оправяме с дона? Той тук ще си бърбори по-испански, а ние ще го гледаме. Хич ли не знае по-нашенски? Не знае. И по-добре, че бъкъл не отбира. Тъй по-лесно ще го харзунем. Доли, дай, виж. Той може да е той. Не, рано е за него. Е, кой е? Чиновничето, Франт. Аха, той иде за духа си. Що ще му помага все да печели на комар? И да се срещне с леля си, кралицата. Нали му обещахме? Каква кралица? Бенафейте! Ами сега ще ни попречи в обработката на дона. Не, няма, няма. Ние ще го претупаме набързо. Я приготви се, Блъв. А ти ще трябва, като кралицата на феите, да се сгласиш. Ще съм кралица? О, той го най-обичам, да съм кралица. Хайде, хайде, не се мотай. Обличайте се скоро. Сър, вие ли сте това? Добре дошъл. При доктора, нали? Той вътре. За вас сега работи. Само да знаете как трудно го склоних, ала сега е сигурно напълно, ще станете любимец ви на Зара. А пък и нейна светлост, вашата леля, кралицата на феите, де, тя съвсем пък за вас похвалите си не пестела. Тъй казва докторът. Не, вие сте щастливец. Да знаете, направо сте щастливец. Ами, ще мога ли да видя нейна светлост? Ще целунете дори. Здравейте, капитане! Той е господин Кастрил. Доведох го. Той иска да се учи на скандал. Чудесно! Да. Вие, значи, сте Кастрил. Да, по-добър от другите кастрилци в рода ни. И с 15 стотачки на година прелюбезни. Къде е вашия прославен доктор да го видим, че този тук шантав тютюнджия се скъса да го хвали? Умее ли... Какво? Къвги да прави, как какво? И знае ли така скандал изящен да вдигне според джентълменския кодекс? В той бива ли го? Сър, вие май сте нов в този град, щом той не сте разбрали. Не е толкова нов. Чух вече как приказват гневливите младежи и видях тютюн да дъвчат Хеприоногова. И аз опитах. Искам като тях да бъда и на село, като се върна, да ми завиждат всички и да се боят. Относно
Ел дуело, сър, а също и всякакъв скандал изящен, ще ви кажа, от доктора по-опитен и вещ учител едва ли има. Вред в града обсъждат, учат неговите схеми. Гостилниците вече са академии, а за сватосване пък на вдовици, на млади дами и наследници богати от него няма по-голям експерт. Навред из цяла Англия го търсят и за съвети, и за ясновидство. Нима, такъв човек е такъв. Той. Ще се наложи май да поговоря с този доктор. Нек ми бъде даскал в скандалите, а и сестра си тук ще доведа. Е, хайде, тютюнджинче! А вие, драги Франт, сами видяхте как заради вас отпращам всички други клиенти. Какво направихте с мен, а? Тата и ми влязохте в сърцето. Как сте? Извършихте ли всички церемонии, що бяха нужни? Оцет и чиста риза, да. Добре. Без ризата съвсем не може. Челяля ви кралицата на феите купне да ви зърне насаме. Донесахте ли нещо за слугите на нейна светлост? Ето, тук са 6 по 20 шилинга от Едуард. Така. И суверен от Хенри. Браво. 3 шилинга от Джеймс и този грош от Елизабета. Точно 20 нова. А, каква прецизност. А от Мери? Имам жълтица, 2. Но те са най-добрите. Къде са? А, тихо, докторът дойде. Дойде ли племенникът? Тук е. И постил? Да. А казал ли е бръм? Кажете трижди. Трижди? Ами бъс? Пак трижди. Трижди? Е, що ме тъй? Ей, таз фортунина вълшебна в устанела му праща неговата светла леля. Нег върже си я тозва с двете си очи. Та вярата му тъй да проличи. Готово. И да отхвърли всяка мирска плява, че ще го стори, тя не се съмнява. А, иде някой. Кралицата дойде на колене. Виж, Доли. Сега пък коли дяволът го е домъкнал. Това е рицарът ви, сър Мамон. Забравихме за него, чума да го тръшне. Къде е? Пред вратата. Фалш, трябва бързо да се преоблечеш. Ти също, Доли, не бива да го връщаме. В никакъв случай. А, що да правим с този пътпадък на шиша? Малко ще го подместим. Помагай, Доли. Франт, нейна светлост поздрави ви праща. Толкова жадувам да я видя. Момент да питам. Не, сега не може. Без друго, сър, заради нейна светлост ще потърпите малко. Ала до тогава не бива с никой да говори. Ясно? Ще проговори без да иска. Няма. Бе, я за всеки случай да запушим устата му. С какво? С комата изпратен му от неговата леля. Подайте ми го, щоб на нейна светлост е служил най-прилежно толкова с време. Няма да клинчи за това. Зяпнете, да ви го мушнем, сър. Сега къде? Ще трябва да го скрием, да не влиза никой. В нужника. Добре. Елате с мене, сър. В интимните покои на фортуна. Какво? Дали са парфюмирани? Са. И баня дали има? Бе, всичко е наред. Само че парите, боя се, ще ви додат малко силни. Е, ще му позамирише там, но той ще потърпи. Заради леля. Сър Епикур, елате. Да. О, сър, избрахте най-доброто време. Да, а къде е доктора? Сега подготвя проекцията. Скоро вашите вещи ще се превърнат всички... В злато. В злато. А може и в сребро. Защо ми е сребро? За просетите, сър, нали? Ще трябва да давате и милостиня. Да, прав си, прав си. Но да оставим той. Миледи, где? Наблизо, сър. Така съм ви похвалил, че тя се е слиса. Как описах само великодушието. Нима. Да. Така че може да се каже, сега тя вече почти припада, да може да се срещне с ваша милост. Но, сър, напомням ви отново, знаете, за богословие никак, нали?
Да. Веднага впада в бяс. Бъди спокоен. А побесне ли комай шестима не могат я сдържа. Пък ако чуе и дъртият, и аз ще си пострадам. Напълно ми е ясно. Хайде. Довиди. Добре. Хайде, Доли. Това е баламбурникът. Връз с него. Не го жали изцици го до дупка. Той си го заслужава. Скъпа лейди, с ваше позволение целувам одеждата ви. О, прелюбезни сър, съвсем не заслужавам тази чест. Станете. Ето ръката ми. Божествено. Тя надминава всичко, що съм чакал. Надявам се, че знатният ви брат е здрав, миледи. Знатният ми брат е здрав, любезни сър, но аз не съм ви леди. Така върти, опашко. Не, ви сте леди. И то с ответ най-ясно ми говори за благородната ви кръв. В нея величие прозира, несъмнено. О, сър, каква ви благородна кръв? Какво величие? В този взор, в брадичката ви, аз откривам несъмнено благородство. Вие ми напомняте... Да. Напомняте ми... Да. Австрийските крале. Австрийските? Възможно е. Баща й беше ирландски количкар, ала не знаех, че е прескачил и до Австрия. Да. Но съд ви цял на Валуа, а този лоб на флорентинските медичи. На кои? Доли. А, вярно. А и други са го казвали. Предимно сругатни, но работата тръгна и мога май да се измъквам вече. А как прекарвате ви времето си тук? Аз тук изучавам дестилация и математика най-виша. При този достоен учен много съм доволна. Похвална страст. Но тази ръчичка нежна не е създадена да бърка химикали, а те с очички мили да си взират дебели прашни книги. Тези устни не са за спорове научни. Те са за нещо друго. О, сър, май много сте припрени. Повярвайте ми, тази плътна ще е създадена за попрището и мрачно. А там, вземете този пръстен. Моля, брилянтът му ще бъде пръв залог за моята вярност. Той нека ви обвърже с доверие към моите слова. Брилянта не вериги? Тъкмо те са най-здравите. Но що е този пръстен пред той, което притежавам? Нищо, нищо. Елате тук, мадам, и чуйте ме добре. Сега ще ви открия важна тайна. Е най-богатият човек в Европа. Така ли? Да. И всички самодържци ще се боят от мен и ще завиждат. О, внимайте! Ще видите самичка от дъще на честа. На вас се спрях и красотата ви ще възвися над всичко земно. Сър, дали да вярвам? Тогава чуйте. Аз съм господарят на истинския философски камък. А вие господарката. О, сър! Владетел съм на тайнственото велико. Днес добрият стар нещастник в тази къща за разговор е приготвил. А сега си намислете първото желание и в скута ви ще плисне не дъждец, а водопад, порой, потоп от злато, та цял народ да пръкнете. О, сър, играете си със суетността на поле. Не, аз искам само да разберете. Този глух приют на пращата наука, медицина, на звездобройството и тути кванти не са за вас. За вас е дворцовият блясък и аромата на богатството. Ви трябва да бурите умая и възхита, засенчила с красота звездите, та чак кралиците от завист да бледнеят. Сторете само и кажете да. Какво да кажа? Аз и бих склонила, но, сър, нали в монархия живеем?
Научи ли се кралят, ще обсеби и вас. И камъка неподходящ за никой подарик. Ако научи. Но вие сам се хвалите. Пред теб, животе мой. Пазете се, че може да свършите живота сив в Зандан, ако не си мълчите. Ти си права. Зато и ще идем, моето момиче, в свободно царство. Аз ще ти го купя. И ще ядем там кефали, свинен сос, фазанови яйца, напълнени с езици от нежни слави, варени мити в сребърни черупки и скариди, що плуват като живи в мъслце от мляко на делфин. И тези ястия ще ни изпълнят с плам за сластни ласки. А щом отпаднем, сините си мигом ще съживим с глътка еликсир, за да се радваме на вечна младост и вечна страст. По-тихо, сър! Крещите тъй, че всяко ваше слово се дочува в лабораторията, чак. Що искате? Да чуя доктора ли? Той ще ме убие. Я по-добре в градината вървете, там може да си викате на воля. Леди, леди, да отидем в градината. Хайде! И този е готов. Хей, блъв! Готово! Измете ли се? Да. Ей, добре се справи. Вече се чудих как от тук да го махнем. Вдовичката пристигна. Тъй ли? Браво. А твой ученик по къвгаджийство? И той. Тогава пак да стана капитан. Но по-напред ги въведи. Отивам. Елате, почтени синко. Терафили, което значи чадо на земята. Аз вече зная твоите купнежи и ще ги удовлетворя напълно. А испанецът дошъл е? Къде? Долу, чака. Не го оставяй сам. Върви при него и го зарисвай с нещо. Еми, тези? Ще видя. Може да ги изпроводя горе и да ги баламосам с някой фокус. Ти бягай. Елате с мене, сър. Добре дошли, прекрасни доне. Това е тази къща, за която... Ха? Ама пак ухона. Ей, че дол Жуан. Разбира ли по-нашенски? Ни дума. Подхващах дважди, ала нищо. Само ме гледа като теле. Ще трябва май, че испански е без време да си припомним. О, си, си. О, сеньорес. Без лас манус. А вестрас Мерседес. Суни ми задника, испански Мерседес. Що правиш, блъв? Ма нали сега ти рече по-нашенски ни бъкъл не отбирал? Ей, тъй напълно сигурни ще бъдем, значи. Мерседес. А това е титла, благородни доне. Лас титлас. Аха. Благородност и... Компрендос? Компрендос, компрендос. Йо, испански мръсенпес. Напълно верно, Дончо. Ти си този испански мръсенпес. О, грасия, грасия. Ама за нищо. Я стига, блъв. Не мога, бе, не мога. Ми просто ще се пръсна. Виж го, виж дантелнията си яка, ми мяза на свинска печена глава в поднос, скрепен от къса пелерина на кукили. Удавник, блед и жалък на шията с наденът въденичен камък. Сеньорес? Ньенте, ньенте, доне. Радост, премного радост от лас среща с тебос. Добре дошла, мадридска мръсна мутро. О, грасия, мръсен пес. Що рече? Я млъкни, бе. Нали сега му обяснихме, че това е благородническа титла? Ньенте, ньенте. О, пор диос, сеньорес. О, мой линда каса. Превеждай. Бе, в къщата ни май се е захласнал. На, хвали я. По ръкомахането съдя. О, значи ти харесва тази каса? Ах, е, да, точно в тази си каса ще натъпчем паричките ти. Ясно ли е, доне? Ей, в тая каса. А си, тази си каса, Дончо. Нали се сещаш? Ето тук, в тази. Си, си. Ентиендо. Верно, драги доне. Ментиендо. С ментиендо всичко се постига. Жълтички носиш ли? Жълтички? Злато. Оро, оро, оро. Оро. Оро, оро, еста оро. Без него ще останеш много скоро. Добре случихме, тъпка не спари. От злато натежала е като пчелна пита смет.
И ще ти издоим, о сладко донче. Вампири и ламите чакат тука. Con licencia se puede ver a esta señora? Que cono? Нетърпелив е, пита за милостивата сеньора. Доли! О, доне! Мичи, тя не е ламята. Най-първокласен майстор. И сега веднага ще получиш този същи миг. Я стой! Що има? Подява ли ти плъв? Пропадна всичко. Как така пропадна? Забравили. Какво? Ми заете с мамон. Верно. Ами тогас какво? Да чака? Не, това не бива. Като нищо ще вземе да се усъмни и после не ще плати дори на половината. Не, вчерашен той ще се усети. Защо го бавим и ще си измъкне. А пък и доста сприхъх ми се вижда. Ме ако кипне? Да му се не види. Вдовичката. Това е. Да му пратим вдовичката. Ще й речем, че този тука излязъл и е на късмет. Така ще стане. Сега от той зависи всичко. Трябва да успеем. Сеньор Моментус, ей сегендус и мигом ще я повикендус. Фаус, бягай, доведи я. Ами, брати... И него с дона ще се оправя. Сеньор, ела с мене стамус. Женичка, ей сегичка, пристигнендус. Tengo duda. Tengo duda, señor, que no me hagan alguna traición. Как? Кой си трае? Ти си прав, ваша милост. Никой не си трае. Моментус, трябва само с почакендус и всичко ще стане веднагендус. Стаята доне ти е готовадас. Сега отиваш право в банядас. Доста почтен на краста на мамуно. Ще бъдеш там натиснат и притиснат, измит, изтрит, изрит, полупребит, одран, издран, простран и тъй нататък. А след като изнемощял заспиш, за сладката вдовичка ще платиш със сладкото си злато. Тъй, компрендус. Компрендус. Е, тогас с мене хайдендус. Ще трябва само още малко почекендус. Насам, миледи, влезте. Аз и знаех, че докторът не ще се спре, додето до край не разгадае участта ви. Графиня, казвате. И той испанска? Защо испанска пък? Та те са най-добрите. Мухлясали са чак от благородство. Сестра ми е глупачка, капитане, простете. И дума да не става. Тя е прекрасна дама, ала не разбира какво огромно щастие чака. Испанското сега е тъй на мода. Испанските костюми и бради, испанските еки, поклони, танци. Та те са най-добри. И всеки, ако до тях би могъл само да се докосне, та макар за миг, то чувства се възвишен, съвършен, невероятен, изобщо бог. Но ето го и докторът. Почтена леди, така ще трябва да ви титулувам вече. Откак открих по звездната ви схема, че славна участ ви очаква скоро. Сър, аз испанци не понасям. Тъй ли? Тъй. Ти що така? Защото знаят само по цял ден да се молят. Ходят се в черно, а пък от пешироките им рокли, кръчетата на дамите съвсем не могат да се видят. И освен това, армадата им ни нападна. Че това... Кога пък беше? Преди да се родя. Но що от той? Ами това, че или ще трябва да го любите, или пък ще трябва да живеете в бедност. Едно от двете. Боже, откажеш ли не съм ти вече, брат? Не, мили братко, няма да откажа. Готови са. Довеждай го. Сега. Que es esto, señores? Que no se venga. Estrada danza me mata. Испански граф. Намери го на двора. Engalant, Madame Abdon, galantissima. Oh, por todos los dioses. La más a sábada, hermosura, que me misto en mi vida? Какъв език, така изящен, толкова благороден. И толкова галантен. Просто превъзходен. Така изискано е да послушаш френски. Испански, сър, испански, моля. Испанците ще знаете, говорят предимно на испански. Те ли... А на мене ми заприлича пък на френски, защото казват, че той бил най-по-елегантен. Да, така е. Но, моля, чуйте, графът ще говори. El sol ha perdido su lumbre. Con el resplandor contra esta dama. Válgame Dios. Какво ми каза? Той, че слънцето бледнее пред нежния велик,
А също още, че сте прекрасна и галантна дама. То аз испанския съм позабравил, но то личи. Личи, личи. Ми то се вижда, как той се възхищава от сестра ви. Сеньора, си серви да ентремос. А къде я води? Тук наблизо, синко, в нашата градина ще отидат. Но тя не знае никакво испански. Спокойно, сър. Аз сам ще им превеждам. А пак ние, гневливо чедо, с тебе ще подновим урока си. Съгласен. Ей, ама аз комай ги заобичах тези дяволски испанци. Изправо. Чрез този брак и ти ще станеш благородник. Да, славен брат на славен граф. Най-безсъмнено. Та, казвам ви, по този начин, значи, загинало ето и прекрасно царство. А богословите оттам тълкуват, че малко след смъртта на Александър започнало... Що да... рекохте сега? За богословите, нали? Там, дето тълкували онуи, което ще се случи подир смъртта на Александра. Тъй, та, богословите... Ох, що, що сторих аз? Проклето богословие! О, Господи, миледи, миледи, проклет да съм с тези богослови, миледи! О, миледи, мадам, мадам, да забравете за тези богослови, просто аз... Създалите четвърти мадам, о, леди, Господи, тя има криза. И само моя е вината, Господи. Мадам, мадам, добрият той ли шпигал ме предупреди за богословите ни дума? Ама аз, сякаш че дяволът ме дръпна за езика и сложи там триш проклети богослови. Сега какво да правя? Какво да правя сега? Не знам. Край, оплескай. Миледи, миледи, край, тая се побърка. Тая се побърка. Че как ги да изправя? Миледи, помощ, помощ. Край, ой ли шпигал? Ой, не шпигал, тая се побърка, побърка се. Какво има? Побърка се. Има? Тя ме има пристъп. Тя има пристъп. Съм до гуша. Най-древният свещен съюз. Боже, той значи вие тук неразумно. За богословие сте и говорили. Толкова ценено. Да ме свършим с нас. Проклятие! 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 Трижди проклятие! Не, трябва да я спрем, защото дочуили. Съгласен съм. Съгласен съм, обаче как да стане? Как да стане това? Не знам. Не знам. Почтенна! Почтенна! Не, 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 няма начин да усмирите. Няма сега, начин. Ами сега. Не знам, не знам. Ухапаме, проклятчицата! Ухапаме! Що става там? Загубени сме вече. Сега къде да бягам? Ще се скрия. Яс, яс, яс. Но що за срамна гледка виждам тука? По тайните дела на мрака бягат подгонени от светлината. Позор! Отивай доли. Добре. Къде се изпокрихте? Ой, Лен, тука, че зло ще патиш. Другият къде? Заврял се в миша дупка. Измъкни го. Как? Моят син. И той ли доживя? Не, благи отче, вярвайте ми, нямах греховна помисъл. Защо се скри тогава, ако е тъй? Направи грешка. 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 Не грешка, грях, дете. Аз се чудя, защо процесът изведнъж започва да се забавя и на от кръв на агне нататък не помръдва. О, нима е верно. Ангели небесни, що беше той? О, сър, пропаднахме. Отлично всичко. Инфумо, яко дим изчезна. Там пръснаха се всички колби, пеща се срути, гръм небесен сякаш разцепи къщата, стъкла, реторти, върхът на молнията, пеликанът струши се всичко, помогнете, моля. Боже, ви, значи, сър, сте ме измамил подло. Обзе го мраз и смърт, сърцето му пречисто не издържа. Та ми гър всичко там пропадна, мехче. Съвсем ли нищичко не можем да спасим? О, сър, така ужасно малко. Някой въглен утеха жалка. О, свършено е с мен. О, поход. Справедливо съм наказан. И аз. Погубих своите надежди. Дай сигурни. Със страсти недостойни. О, на порока
плодове проклети. Свестихте ли се, благи отче? Махни се! Прости ми, отче, стори грях! Прости ми, отче, стори грях и аз! О, Боже! Не е ли рухнал покрива над нас заради този зъл човек? Отче! Отче, аз! Чуднете вече, сър. Доволно, стига. Видяхте сам. Видят ви го тързае. А и милордът, ако ви завари, трагедията е готова. Тръгвам. Тръгвам. Колко топло време. Мой каленте. Но, казват, ще се захлади. Да бърз. А може и да завали. Проливно. Но после пак ще се оправи. Като нищо. Но ви по-нашенски говорите. Познахте. Че как така, сеньор? Нали испански граф сте? Госпожо, аз не съм ни граф, ни пък испанец. Де ви е брадат? Ето я, в ръката. Значи, как така? То с брада, то пък без нея. Това е маскировка. Тъй се нагласих, за да успея да проникна тука в гнездото на разврата и разоблича лъжците капитан и доктор. И разбрах ги. Те мамят, сводничат, крадат, ограбват. Госпожо, вижте в какви ръце били сте паднали, в какво гнездо злодейско. Да ваше благородие, за малко от лековерие да хване трипер. Разбрах, че сте вдовица и заможна, а аз пък съм ерген, но нямам нищо. Зато и пък с вашето богатство мога човек да стана. Помислете, впрочем, заслужил ли съм? Ще помисля, сър. А тези негодяи оставете на мен сега. О, но майче идва тука. Ще стана пак испански граф за малко. А вие гледайте и само си мълчете. А, ето моя благороден Дон Диего. Но как е той? Ами любезната графиня, изглеждате меланхоличен Доне след своя койтус. И тъй навъсен. Не ми се нрави мрачния ви взор. Личи си, че не сте особено приятен като развратник. Е! Не може всички да сме идеални, а? Но где остана у нас кисийка малка? Що любезно показвахте ни? Оро, оро! За бедната с девицас! Няма скакас! Компрендос, доне! Си, компрендос. Компрендос! Доне сводник и джепчия. И той по-рашински говори. Гледайте. А тебе, май, това не ти харесва никак. Какво? Защо залитна? Айде, опитай да видиш как съм натежал от злато. Ръката ми, поне бъди уверен, е доста тежка. Помощ! Чакай! Убиват ме! Не бой се, няма да те пипна. Теп на площада ще те вразумят с камшика, наред с кръците, пладнешки и кокошкари. Сега, мошеннико проклет, видя ли, що за испански дон си взел да мамиш? Испански мръсен пес, а? Е? Кой сега е тук мръсен пес? Аз, не ме закачай! Ами къде е капитанът Фалш? Къде е този сводник, тип негодник? Я гледай, що е той. Излиза испанецът, бил злъч, предрешен. Проклетият му тип, как ни измами. Ела насам, любезни. Так му ти, мошеннико, ми беше нужен. Ти, лъжецо, сега открих къде се запасяваш с лъжиците и медните халки, с които лъжеш в кръчмата народа. Тук, значи, този твой съдружник в лъжите и измамите с проскубана брада насипва в ретортата си злато, а сетне хитро ловко я подмене с друга, пълна с загрят живак, която гръмва в огъня и литва инфумо, т.е. в дим и пара. Човечецът тога сридае горко, а докторът припада. А? Не е ли тъй? Е, не най-точно. Брей, блъв я е закъсал. Ще трябва май пак аз да го спасявам. Що млъкна? Мислиш, че не знае как дружката ти Фалш събира клюки от всички сводници и баби в града, да сетне ти да можеш да се правиш, че вещо знаеш всичко за човека, когато ти го доведат. Така ли е? А, мошеннико? А ти бе, капитане? Я. Ей, капитане, де си? Виж го ти, офейкал. Кога успя? Да, плаховете първи бягат, когато корабът потъва.
Нищо. Зато и пък ти, нали си ми в ръцете, мизернико. Е-е. Слушайте си, за всичко ще платиш, когато те изправят на площада, че стълбът на позора се е затъжил за хора като тебе. Айде, пристрашаря. Дойде часът на всички да покажем дали ви бива сър за кавгаджия. Тук и сестрави, а и доктора бидоха от ето тос мошеннико скърбени. Предрешил се като богат испанец, за да измами днес и мен, и вас. Къде е? Вие само ми го покажете, ще го... ще го направя на пихтия, ще го... ще го смеля, ще го... Но ето го, това е истинското му лице. А, този ли е? Хайде, сър. Сега? Сър, ви сте долна твар. И слушайте ме, сър. Това е долна клевета. Повярвайте ми, вас ви мамят. Как, кой ме мами? Той мами. Отявлен негодяй, лъжец, измамник. Нает от друг магьосник, враг заклет на доктора. Изпратен да му пречи във всичко тук. Лъжам? Ти лъжеш, хайде, сър. Ми той е Юда. Знае само такова да се преоблича. Не аз, а ти. Добре, де, хайде, слушам. Не, не, не слушайте по никой начин. Пак ще ви измами. Да се пръждосва. Пръждосвайте се. Вън от тук. Веднага. Веднага. Ще трябва да отстъпя. Вън! Но аз ще ви платя. На всички. Айде, сър. Не виждате ли? Тук не ви желаят. Навън, мошеннико. Крадецо, подо. Навън ти казвам. Махай се по врага. Е как? Добра ли бе кавгате? Превъзходна. Направо, вие сте способен, момък. Ако се хвана здраво, всичко ще му... Но, сър, не го оставяйте. След него, сплашете го до край, да се не върне. Вие можете. Кой? Той ще се върне. Ще го върна аз. Момчета, има някой, дето е пристигнал най-ненадейно и е вече долу. Че кой пък ще е това? Май нова жертва. Не, жертвите ще бъдем този път ние, защото глупчовци се е завърнал стопанинът на къщата. Ами, не измисли, доли. И да знаеш, че не понасям глупави шеги. Но щеш, не щеш, сега ще понесеш, глупако. Е, погледнете долу да се уверите. Стои заобиколен с цял куп съседи. Наистина? Сега я вапцахме. Ще си изпатим. Докопаха ни край. Отидохме в затвора. Аз бяхам. Да, и аз. Но накъде? Че долу са уния. Хей, спрете се, вземете се, млъкнете. А плячката? А клятвата за верност? Ти си виновен, ти. Нали твърдеше, че той не ще се върне вече тук, додето поне един на седмица умира от чума. Чума да те тръшне. Стига! Отде да знам, че тъй ще се домъкне. Предупреждаваме винаги до днес. Спокойно, ще измислим нещо. За сега спотайвайте се, аз ще се превърна отново в иконома Еремия и тъй ще го посрещна. И ще гледам навън поне до вечерта да го държа. А вие пъхнете бързо всичко в два съндъка. Подир по тъмно, лодка ще найма аз, ще натоварим и ще ви изпратя в Радклиф. Там ще се намерим утре. Добре, млъкни! Аз съм готова, Фалш! Отлично, започвайте тогава, а пък аз ще трябва да сваля брадата капитанска, понеже не подхожда някак тя на тихия, смирен и гладък Еремия, че хитростта и скромен вид приема, щом трябва да играе и спечели. Да има само бала ми да вярват. Е, зайчета, успех ми пожелайте. Сега ще видим кой кого, защото глупакът плаща винаги, когато печели умният, нали? Чудесно, Фалш! Успех! На всички ще е нужен! Що има? Проклетника! Де скиташ? Нима не те оставих къщата да пазиш? Сега ще те научи! Стойте, сър! И ще ви моля по-далеч от този дом. Защо? Какво е? Още малко. Но... Не, не, още по-нататък. За Бога, що става? Чума! Къщата е заразена. Какво? От чумата? Не приближавай. Не, аз съм здрав. Тогава кой е болен? Не съм оставил други. Котаракът от избата. Додето да го заловя, неделя мина. Но го пипнах вчера и го изсвърлих на часа, потъмно още. Думата обаче трябваше поне за месец да затворя. Та и сторих. Е, защо? Защото аз възнамерявах с катран, петмес и розова вода да окъде навред, да не разберете. Понеже знам как той ще ви разстрои. Ма не дишай толкова към мен, да и дръпни се. И по-далечко стой. Оттам те чувам също. Ето, така добре ли? Е, добре. Спокоен си бъдете, господарю.
Сега затворил съм дома, след месец пристигайте без страх. Я чакай. Съседите твърдят, че на дома вратите стояли все отворени. На кой дом? Ей, да, на този. На този дом? На този. И всякакви мъже, жени на тумби, се стичали насам като към хан от 10 зегници. Но, сър, това е някаква нелепост. Да мога да ги отвлека от тук. Но мисля, че вече е време за хана, сър. Да вървим тогас. Капитане, докторе, къде сте? Я. Кой вика? Не знае, сър. А, проклетото чиновниче, забравих му го вътре. И аз съм изумен. Къде сте? О! Кажете ми за Бога, кога ще ме споходи нейна светлост? Отвътре викат. А, отвътре. Че вътре няма никой. А. Почти съм задушен. Не беше пукнал. Това са призраци. Къде сте? Ето пак отвътре беше. Къде е Леля? Лело! Махни глупак, проваляш всичко! Ти самият проваляш всичко, мошенник, тъп, без сум за две пари! Лело! Млъкни пък ти, бе, кретен с кретен. О, ти с призраци беседваш, значи. Я край на фокусите. Казвай бързо, обясни колко, какви си ги забъркал. И по-накратко, нямаш много време, че е сега след малко тук ще се напълни с пристави, стражари и подобна паплач. А той не ще ти се хареса, смятам. Ти знаеш, че не съм суров стопанин, когато ме не лъжат в очите. Зато и не скривай нищичко, с какво примами толкова здивеч в моя дом. Сър знае, че обичате жегите, но да не бъбрим за това на пътя. Едно ви моля, снисходителен бъдете и ми простете, дето скверних дума ми. В замяна пък ще ви сведа с вдовичка. За нея мисля, че ще ми благодарите. Заможна е и младичка, бомбонче също. Един испански плащ намятате и хайде, елате, тя е вътре. Но да влезем. Не бойте се, домът не е спохождан от чумата. Зато и пък без походен от мен преди да ме очакваште, или? Така е. Моля ви да ми простите. Дай да видим твоята вдовичка. Какво сте се развикали? За малко всичко да се провали. И исках да го спра. Що стане? Стопанинът разбрали. Убеди го, че той са призраци, та да не влиза тука. И спря ли го? За тази нощ. Помислих си, че вече сме разкрити. За малко и това да стане. Хайде, събирайте сега багажа, аз чакам попа. Запъти се към своята вдовица, нали ти казах, ще се жени. Доли! Но той с това съюза нарушава. Не се ядосвай, а щом пък нарушава съюза ни... Какво ще кажеш, ако и ние го харзулнем? Ми, добре. Тогава тази вечер, скъпа Доли, щом натоварим в лодката багажа, ще тръгнем с нея уж към Радклиф ние нагоре по реката, ласетне обръщаме назад към Бейнфорд с целия товар и с Богом фалш, разбойнико надменен. Съгласна. И на мен ми е дотегнал. С пълно право. Сбрахте ли багажа? Съндъците къде са? Я ги донесете. Ето. Ето. Така, я дай сега да видя парите в кой са. Ето тук, в този. Тъй, чудесно. Сега ми дайте ключовете тука. Отде на де? Защо на тебе, моля? Нищо, Доли, нищо. Много просто. За да не ги отваряме преди да се сбереме всички. Тъй, нали? Виж, тук позна напълно. Няма да ги отворите. Но има още нещо. Не ще да ги вземете. Разбрали? Но как така? Е, тъй, върти опашка. Защото господарът знае всичко. Признах си, той прости и грехът ми и така отново честен съм. А вие ще трябва да почнете отново, но без мене. Настъпи време да поставим край на тройния съюз на блъв и фалш и Доли. Аз съм в закона, а вие извън него. Това е то животът. Въртележка. Така е, няма как. Съветът ми е изчезнете бързо, че иначе ви чака съдията, асетни и дранголника. На, чуйте, стражарите пристигат. Проклет вампир! От
Отваряйте вратата! Аз ви казах. Ужасно са припряни. Тъй, че бързо... Вие вътре стига се мутахте! Отваряйте по-бързо, ще разбивам! Не ни остава много време, мисля. Подлец омръсен ти ни изигра. Но знай, че аз напук ще се обеся, та по-голям вампир от теб да стана и сетне ни де мира няма да ти дам. За последен път се опроби ти там, отварете или не? Що има, господа? И що за дън да ни е пред честния ми дом? Пред честният ти дом? Той таз помина яма честен дом нарича. Абе, какво му се церемоним? Отваряй скоро, скъпан пръч! Отваряй това гнездо развратно, тъпкано с лъчци! Отваряй, не! Какво се тъише вътре, като бълха в гащи? И побързай, че ако не, ще влезем силу, пей да знаеш. Да кой ви дава право на това? Ти помотай се още малко, а че секне ще видиш кой. А има ли при вас представители на закона, моля? Това да ни спокоя. Знай, че даже са повече, отколкото си мислиш! И тъй за всеки случай дърта гарго! Добре, добре, тогава потърпете малко, ще ви отворя. А свършихте ли, сър? Венчахте ли се вече? Да, венчах се. Я, отвори вратата, да ги видим, що искат тези креслоци навън. Ей, вие вътре, да не сте заспали! Щом бабе се кроят, как пак да ни измамят? Я да струшим вратата! Да свинем! Да, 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 да! Спрете, господа! Защо е той насилие? Момент! Сега ще ви отворят. Потърпете! Лукавият лъже професор де! А моят капитан мошеник? Де са тези дяволски чеда? Таз адска напаст! Тези бладнешки, алчни кокомявки! Настървени за людските пари! Те скапани египетски и гладни въшки! Като змията скверни, що излага Ева да стори първозданни грех. Мадам Равин! Ей, сестро блудница, пачавро, де си? Крадлива сган! Къде се изпокрихте? Любезни господа, ако наистина сте представители на закона, то ви моля, насилието спрете! Престанете! Махнете там! Запрете се! А, това е друго, е! Кой ви трябва? Сайката лъжлива! Химикът лъжлио! Капитанът сводник! Сестра ми флёрцата! Мадам професор! Къде е тартора на той котило с гасеници и скорпиони пълно? Е, по-полека де, не всички наведнъж. Един след друг, в името на този тук жезъл. Е, сега чуйте. Те са съсъди на лъжата, на разврата и на позора. Ей, на божна ревност, спри, почакай малко. Кротко, дяконе Анани. Любезни господа, разбрах, че всички тук питате за някакви си хора, за мен е непознати. Е, добре. Това е моят дом, търсете, моля. Ако въпросните лица са тук, властта си упражнете смело, открийте ги, веднага ги хванете, а след не под арест ги поставете. Самият аз пристигнах преди малко и много се очудих, че намирам пред дворите си тази суматох. Слугата ми от страх пред моя гняв призна, че дръзнал да даде дома ми под наем, знаейки, че съм напуснал града, додето чумата върлува в него. Та значи, дал дома под наем на някакви си капитан и доктор. Какви са и сега къде са, той самият той не знае и не може на мен ни вам да каже. Няма ли ги вече? Та да не са се изпарили. Как така? Избягали? А може би ги крият? Та влезте, влезте, сър. Търсете ги на воля. Това е, господа, сега се мисля, че вече претенции към мен не може тук никой повече да предявява. Ние да тръгваме тогава. То такова. Тръгваме. Сър, къвгаджията допипа горе съпругата ви и сега не мога по никой начин да го спра. То пък какъв е? Нейн брате. Той пък е побъркан на темата къвга. Наивна твар! Овца такава, значи се, че втоса. Не ти ли рекох, че с рицар само ще те сеша да станеш леди, кучко? Фу, чучело проклето селска мърла. Та по-добре с чумата да беше сключила брак. А, виж, тук се лъжеш, момко. Аз съм пред теб и мисля никак на чумата, че не приличам. Кво ще кажеш? Но,
Ако на кавга налиташ, то готов съм. Започвай да те видим. Ама как, сега ли? Че що пък не? Дай да ти видим, майстор Лъка. Препирай се, не? Май те хвана бъз! Гръмни си се челата, драги. Не, и за Бога, за пръв път виждам тъй отракан старец. Старец е баба ти. А ти какво, оплаши ли се? Или ти не стиска? Хайде, не, що чакаш да започнем? Това е моята горголица. Да те видя, спусни се върху нея, ако смееш. Ми, подяволе, да аз го заобичах да пукна, ако лъжа. Той ме сбърка. Е, тъй да бъде. Знай тога, сестрице, че за тази сватба аз те уважавам. А, това е вече друго. Значи си съгласен. Да, стари момко. И ако умееш да пиеш бира и тютюн да пушиш, ще се разбираме. А аз додавам към зестрата и още 5 стотарки. Лолите, Еремия, жено, влизай. Да, сър. Аз мисля, че ще е добре и вие да влезете. Лолите вътре ще ги приготвя, ще е по-удобно. Разумно е. Така да бъде вече, за всичко ще те слушам, Еремия. Той... Момък славен е, слуга чудесен. Такви си не се намират лесно. Браво, но що чакаме? Да влезем, да си пафнем. След вас? След тебе. Е, добре, след тебе. Ей, Еремия, донеси ни също и малко вино. Що си се уклюмал? Аз мисля, че се справихме добре. Така е, господар. И накрая надявам се, че вече ми простихте. Стопарин от слугата си получил такъв късмет с довичка и богатство. Неблагодарник ще е, ако съди сурово неговата находчивост и ако мъничко не му помогне, пък даже и в ущърп на своето име. Тъй, че спокойно може да се каже, ако пристъпя строгото достоинство на стареца, виновни за това са добрият ум... И младата жена, те възрастта разтягат с леснина. Къде го носиш? Че кое? Ей той, което под мишницата ти е. А, той ли? Тук? Той. Ами, то, знаете такова, че е мое? А, той, твое значи. Еми да. Пък аз си мисля, че щом тук нещо се намира в моя дом, то мое е. Доколкото си спомням, когато взех те гладен като куче, от улицата беше гол, кът шпага, без ножница. И нямаше май нищо. Така ли е? Ето, тъй е верно. Тогава, излиза, че съндъчето е мое. Така, както и ето този. И този ли? И този. Но ако в нещо се съмняваш, то тогава да питаме стражарите веднага. Те май не са далече. Ай, чак стражарите. Какво ще губим времето им само... Те са заети хора, то е ясно. Щом като съндъчетата са в дома ви, то значи са си ваши. Той вече друго, но ключовете им тук някъде обаче изпуснах, май. А? Ами, ето ги. А, гледай, браво, ти си ги намерил. Е, тогава внеси съндъчетата мои вътре. И донеси виното и тютюна. Да, господаре, слушам. Е, това е. Загубих плячката си. Няма как. И ястребът царува над полето, само дорде орел не се е появил. Е, все пак доволен съм, че оторвах се леко от всичките измамени от нас. И от стопане не можах да се откупя. Сега съм беден, ала невредим. А пък на този свят лопаци Господ дал, и аз не съм до толкова устарял. Джобове пълни чакат не напразно да бръкне някой да ги поизпразни. Ако и вие мислите така, адреса не забравяйте сега, че щом с блъв и доли се сдобря, набързо фирмата ще възродя. Тогава заповядайте отново и забавлението ви ще е готово.
Радиотеатърът представи Алхимик от Бен Джонсън. Сценична преработка и адаптация Юрий Статков. Превод Александър Шурбанов. Редактор Ивайло Михайлов. Ролите изпълниха Коста Цонев, Кирил Кавадарков, Анета Сотирова, Живко Гарванов, Любомир Младенов, Асен Кисимов, Николай Бинев, Димитър Еленов, Веселин Ранков, Тодор Димитров и други. Стереозаписа осъществи екип в състав. Звукорежисьор Ели Чалгаджиева. Звукооператор Славчо Милушев. Звуково оформление Силвия Гочева. Музикално оформление Пламен Петров. Постановка Юрий Статков.